Става дума за жената на брат ми. Излиза, че сме роднини. Украли са ме роднини. Сватове сме. Какви хора сте, бе? Нямате ли срама, нямате ли морал? Украдохте всичко, сега почнете и родата си. И да се не видиш и семето и племето ви. Какъв вещ той е кръстопът, каква вещ е Русия? Спокойно, бе, началство. Ще получиш кръвно. Изведи го! Ще ме изведи, спокойно. Луков задържан ли? Беше. Внеси гаранция, няма вече къде да ги държим. Надиплили сме ги по двама на одър. Ще надникне някой от Amnesty International. Ще ни попилеят. Какво да предприема по-нататък? Не знам, объркан съм. Оправяйте се по-роднински. Да ти ги връща, да ти ги плаща, ако не ги е продал още. Ако заведем дело, отидохме в 21 век. В кръга на шегата, разбира се. Какво свинство! Не са знаели. Не ги оправдавай. Знаели са. И ние ги знаем, тия луковите. Тия лукови глави. Татко, не се ядосвай, моля те. Аз не трябваше да ти казвам. Луков, сватът. Един михлюзин. За 500 не е принесъл полза на държавата, а отворила е такава уста. Добре, знам, че не се обичахте, но не е хубаво така. 3 сме ни. И на 3 купи апартаменти. А синът му? Хулиган на хулиганите. Нарочно посегна на твой имот, за да уязви брат ти, за да му отмъсти. Луховите са отмъстителни. Къде отиде? Заради вилата в Кенар, строена от затворници. Руси са му изплатидала. А той изяде парите. А вилата остана. И да мислиш, че ще се помири с това положение. Ще я мрази така, както само брат може да мрази сестра си. Така, слушай сега. 16-годишна изнасилена 3 за една нощ. Каква новина? Никой народе! Съй излязъл от затвора, срещнал девойче на улицата и го завлякал. Така. Жертвата потърсила помощ при дежурния на склад, който штракнал резето. Минуват чул виковете, изхвърлял дежурния и завел малката вкъщи, дето на свой ред. Да ти е гнусна, че те хора без съдръжки. Цепи, Кестеняв е, нали? Mm-hmm. Ето, и дамата до него. Плътно. Близки ли сте? Много плътно го е свила. Омагиосала го е. Но ние ще пресечем злите енергии овреме, докато се още възродиш. Да си призная, може би така съм възпитана. Да не вярваш. Не си само ти, мила. Неверниците са повече в това общество. Зато и сме на този хал. Вярата липсва. А оттам и другите два кита на равновесието. Надеждата и любовта. От колко време сте женени? 8 години. Аборти? 1 третия месец. И после запушване на тръбите, той иска, ти не можеш или и двамата не искат. Не е времето за деца, все сме в напрежение. Дата на последното сношение? Приблизително 1-2. Приблизително 2 и нещо.
Не спите ли под един орган, ма? Той понякога закъснява, буди се. Пие омагел. Тото и днешните мъже. Такова разкошно тяло да легне до него, той е омагел. Нервен стомах. Няма страшно. Казах ти, че сме в началото на срива. Ще парираме черната магия с бяла. Славянска. Която много подхожда в подобни случаи. Носиш ли възглавница? Нося. Не е правилно, нали? Не. И само той е спал на нея. Да, приготви парите, докато вдяна конец. Колко са? Колкото каза, 770 марки. Ох, няма да ги броя. Вдени ми, моля ти се, игла. Аз докато взема очилата. Ще ги зашием ето в тази салфетка тук. Ох, в долния край на възглавницата, нали? И 77 дни и нощи да не се пипат. Де? Не. Не се кръсти, моля ти се. Колко ти дължа? Ох. Една марка, мила. И не унивай. Горе главата, твоята аура е силна, като младо вино. За сираците. То толкова нещастие в тази държава. Нямам думи. Просто нямам думи. Еми, ти като влизаш... Как не взех фотоапарата да ви снимам? Културните хора първо чукат. Нямам думи.
Просто нямам думи. Ами като не намерих пепелник... Как не взех фотоапарата да ви снимам? Селави? Чао! Айде, не се бави. Третия храс. Отсам. Тук ли? Тук. Копай. Ама да... Нема, ама. Не приказвай, копай. И внимавай с корените. Трябва още да копаеш. Чакай, чакай, нещо дърна. Връщай розата на място. Това е от меда, 79-то. Много мед имаше през 79-то. А е начален капитал. Без начален капитал всяко предприятие обречено. Благодаря ти, Кате. Няма ко да ми благодариш, а гледай се очи. Резервен вариант винаги трябва да имаш. Иначе си жив зяден. Буркан банк. Бях чувал, но не знаех, че... Само майка ти знаеш, Бог да я прости. Можех ли да кажа на теб и на брат ти? Айде, ти си по-разумен, може да пазиш тайна. Ами Джими е ангросист. Мелницата му мери само ярма. Буркан банк. На едро. Звучи ми познато. Ами,
банката на българина. Никоя швейцарска банка не важи пред Буркан банк. И това за розовия храст съм го чувал. Звучи ми познато. Нищо ново под слънцето. Българинът от край време е търсил защита. Има една приказ, където изкопават Шипков храст. От него казан с жълтици. Същата работа. Шипката бодлива всеки е забикаля. А отдолу Булгар банк. Още ги нямало бурканите. Аз може да взема уния полуканово време и да ги превърна в зелено, ама сега не е пилчарник, целият град щеше да купиш. Ама морал трябва да има. Още е рано да се говори за успехи, но началото е сложено и първите каси с пресни яйца вече пътуват към магазините. За нашите слушатели ще бъде любопитно да узнаят как възникна идеята ви за птицефермата. Все пак, доколкото знам, вие сте историк по образование. Точно така. Именно от историята дойде хрумването ми. Известно е, че след национални катастрофи нашата икономика винаги е изтеглена напред, благодарение на яйцето. На кокошето яйце. И решихте да опитате? Е, това е малко стопанство. Аз с 1000 кокошки не мога да направя икономическо чудо, но ако във всяко село има по 2 такива птицеферми, яйцето няма да струва 200 лева, колкото килограм жито. Колко трябва да струва едно яйце според вас? Не зная, но не може да се равнява на килограм жито. Благодаря ви, господин Диамандиев. Репортер за Радио Дунав мост беше Стела Стефанова. Чудесен репортаж. Ще му взема 5 бона. Какво е това Радио Дунав мост? За пръв път го чувам. Регионално. Едно старо гадже се мъчи да изплува. Като всички нас. Ще му го косна за 5 бона. Той поръчал ли ти го е? Абе аз да го имам готов, ще му оцеля момента. Сега трябва да насърчаваме частния бизнес. Програма ФАР търси положителни фигури. Влади, ти знаеш ли, че си герой на капиталистическия труд? И трябва да бъдеш насърчен, стимулиран. Иронизираш ли ме? Не, защо? Струва си да опиташ. Не можем да скръстим ръце и да чакаме. Лошото е, че българина не обича успяващите. Ще ти завидят, ако потръгнат нещата. И ще те запалят. Както ти откраднаха прасета. Хайде сега пепел ти на езика. Да бе, вярно. Да не чуя дявола. Пу-пу-пу. Ще ме изпратиш ли до влак? Подарък от фирмата. Гледай да не ги направиш на омлет по пътя. Е, осигурих закуската за цял месец. Много здраве на инженера. Инженера го виждам от дъжд на вятър. Гони Михаля по вилните зони. Не съм женен старши. Бикар съм. На такава мощна. А, да не е Павлинка? Е, мислих, че си женен. Слез, слез за малко. Слез. Къде е? Ама за малко. Ама за колко малко? Абе... Не се разсевай. Павлика! О,
ми! Ачи, избожи ме! Бали, бали! Как се чувстваш? Като бял човек се чувствам. Донесла съм ти нещо да хапнеш. Луков знае ли, че си тук? Луков изчезна по Петров ден. Ще мине границата, казвам. Ох, да пукне дано! Полинке. Ох, Ачо. Полинке. Един от МВР-то му обади, че ще го приберат. Той продаде свинките и духна. Ще купим нови свинки. Да, да. Докато не те арестуват пак, Ачо. Ще купим, ти казах. А пари откъде? Ти за пари не бери грижа. Ромите пари имат. За бизнес не ги жалят. Полинке. Ачо, Полинке. Ачо, не дей. Ачо, не дей. Ще ни арестуват, Ачо. Моля ти се, не дей. Моля ти се, не дей. Много хубави цветенца имаш. Ачо, не дей. Ще ни арестуват, Ачо. Моля ти се. То се бако носиш. Баница, с бутър те стана. Не обичаш? Много я обичам. Перинци, това, Ачо. Ох, не издържам повече. Полинке. Полинке. Не издържам повече. И решихте да опитате. Е, това е малко стопанство. Аз с 1000 кокошки не мога да направя икономическо чудо, но ако във всяко село има по 2 такива птицеферми, яйцето няма да струва 200 лева, колкото килограм жито. Колко трябва да струва едно яйце според вас? Не зная, но не може да се равнява на килограм жито. Благодаря ви, господин Диамандиев. Репортер за радио Дунав мост беше Стела Стефанова. Семена в браздите. Така е. Макар, че по принцип е прав. Трябва да почнем да правим нещо, да произвеждаме. Макар и клечки за зъби. Да му го начукам на прехода. Човекът е свестен. Мъчи се да изплува, като всички нас. Да преплува Дунава. И ще се удави накрая, като власите. Стария лав, тук ще го чуеш 100 пъти на ден. Подсъзнанието на българина е обхванато от паник. Да не се удави като власите. Трябва да те запозная с Диамандиев. И той се интересува от народопсихология. А, виждам топлата връзка. Ами писнаха ми чукундури. В Стари Ханс месеци не можеш да чуеш една умна приказка. Опит за анализ на това, което става край теб. Минимално напрежение на мозъка. Напрежение само в долния етаж. Нищо, не е лошо. Стига само да го има. Чакай. Ще я пуснем. Само, че ще ти платя в бартер. Зле сме с наличните. Два куверта за приста. Покани го там, твоя историк. Само му кажи да си носи пиенето, защото... Ръгвам си. Довиждане. И не ме гледай като тенекеджия стара кола. Смисъл? Как да ме изчукаш без да усети жена ти? Стела същата си. Ще ти се обади от Беверли Хилс. Обратименото радио. Thank you.
ти как влезе тук? Беше отключено. Глупости ключа в джоба ми. Я да проверим. Няма го. Макаров, а? Защо криеш от мене круасанчето ми? Кажи круасанчето ми. Притеснен си. От какво круасанчето ми? Кажи, а? Няма повече да криеш от мене. Разбрали? Никога повече, нали? Последна. Една вечер не можеш да се прибереш на време като хората. Айде, гълтай, гълтай по-бързо, че идат козите. Още една малка, може ли? Айде, айде честно. Айде. Кой там? Кой си бе? Николчо, ти ли си бе? Никола, познах там. Бабо Радо, дай ракия. Дай ракия, ще си платя. Аз ракия за гьотверени нямам. Махай се! Отварай! Отварай, казах! Ще ти пътя! Отварай! И аз си влязам. И аз съм те заклала. Кога ще? Кога ще колиш? Падарас! Кога ще колиш ти, бе? Кога ще колиш ти, бе? Баба! Саша, дадеш ли ракия? А? Бабо Радо? Бабо Радо! Бабо Радо! Бабо Радо! Бабо Радо! Бабо Радо! Бабо Радо, защо не ми даде ракия? Бабо Радо! Бабо Радо!
Ето тук. Тук някъде ми се губи, нишката се прекъсва. Изгаси, моля ти се, цигарата. Жена ли се явява? Не. Мъже. И вода. Голяма вода. Погледни водолея. Чист водолей. Вярно, той е водолей. Еми, видя ли аз, какво ти казвам? Картата не лъж. Откъде е тая смърт тук? Ти провери ли в семейството му? Майка, баща, къде живее, да не е при тях? Не, няма семейство. Ясно. Еничерче. От ония 14 000, които се раждат годишно, донесени от вятъра. Тиченки, донесени от вятъра. Бил е отличник като ученик. Пращат го в Киев да следва. Взема диплома, обаче после се връща тук. Един на 14 000, друг случай не знам. Останалите ги търси в сенчестия бизнес. Тая жена е умряла. Да не е минал границата. И двамата имахме паспорт и неговият го няма. Хм. Зелена карта имаше ли? Чакахме. До тук съм. Повече не иска от мен. Да му донеса възглавницата. Разстоянието е много голямо. Магия се развали в близко биополе. А неговото къде е? О, далече ли трябва да изчакаме? 5 марки. Hello, darling. Hi. I'm glad to see you. Mrs. Vesa is ready, I hope. It's okay. Само Ник изчезна, ако не знаеш. Досещах се. Дано не е превъртял. От кога не си го виждал? Да има 2 седмици, ако не е повече. На МВР-то обажда ли се? Не. Така и трябва. Ще започнат даровичка, ще попаднат на фрезата. Пас. Каква фреза? Пас, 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 пас. Не, не, той ще се обади от някъде. Освен ако не е духнал през моста, паспортът беше в него. И аз мисля, че... Но едва ли. Сам едва ли. Сам едва ли, да. Сам едва ли. Дано само не се е запил някъде. Напоследък му беше изтървал края. Знам, макар че... Не, това е едно мое предположение само. Не искам да те тревожа. Кажи, Евстати, нещо знаеш. Нищо не знам. Сам го усещам с кожата си. Стана тук една случка. Една бабичка изчезна горе-долу по същото време. И зети и дъщеря я търсят. От МВР-то идваха с кучета. Избата обрана. Имало изнасилване. Експертизата потвърди. Не, не. Не може да е Николай. Не може да е Николай. И това е само едно предположение. Не съм го споделял с никого, още по-малко с МВР-то. Не, не. Не е възможно. Евстати, аз не съм учебна пушка за педали. Да. Ники познаваше баба Рада. От нея си купуваше ракията. Освен това тялото е изчезнало, значи е откарано някъде с нещо. С Запорожец. Да? Николай! Какво пречи? Дунава на една крачка. Евстати, не ти вярвам. Разбира се, това е само една хипотеза. Може да ми вярваш, няма да кажа на никого. Най-малкото на МВР-то. С Ники бяхме близки. Като с теб. Моя офис. Искаш ли кафе?
Евстати, кой си ти всъщност? Нищо не знам за теб. Аз знам ли коя си? Не знам. Но не питам. Това са глупости. Трябва да тръгвам. Още тогава на сватбата, когато те видях, ти не беше вред, май. Откъде го намери този комплексар? Остави я в стати. От съжаление, нали? Да ти имам мотивировката. Бях влюбена. Любов? Къде си виждала любов, дарлинг? Няма такова животно, ако си забелязала. А може ли да се живее без любов? Се лави, сте лави. Уви, сте лави, се лави. Пусни ме. Кротко, сте лави. Имам хватка на гепард. Не хватка, захапка. Няма измъкване. Няма измъкване, сте лави. Надявам се, че няма да пречи. Аз съм от радио Дунав мост. Ако съдята не възрази. Внимание, съдът! От радио Дунав мост. Днес, 9 октомври 1995 година, дава се ход на публичен търг за продажба на 54% от дълготрайните материални активи на завод за армирани разфасовки ЗАР ЕОД, находящ се на територията на град Стари Хан, при начална тръжна цена 38 000. Това не е възможно. 138 000 изчисти, 254 дойче марки. Тъй като предлаганата най-висока цена е от фирмите Диамант ЕООД. Какъв е той диамант? Диамант се пише с Т. За мен става въпрос, госпожо съдия. Диамант съм според акта за раждане. Уважавайте съда, махнете цигарата. Диамант ЕОД и едноличен търговец 100 е идентична, се налага на даване. Каква е тая брада? Дунавска. Декоративен храст срещу преследване. Не се безпокой, никой не те търси. Кажи. Ники ти праща поздрави. Къде е той аутсайдер? Къде се изпокри? На Дунав мост. В една барлога. Чакате да му се обадиш.
Кажи му да си върже един камък на шията и да скочи от моста. Не бе, сериозно, иска да те види. Свършила е мангезите. Много е депресиран. Лови риба, като няма риба, жаби. Абе, не са лоши панирани. Адски делките са. Издържали сте вече приемния за Италия. Не ви трябват и визи. Спокойно, не те видя. Изчезвам. Влез да видим как се развиват събитията. Джими трябва да удари балтията на Станоев. Съмнително. Ти какво? Не искаш ли Джими да спечели? Станоев е професионалист. Станоев е червен буклук. Луко буклуко. Няма да говориш против комунизма. Кой те изучи, мама? Лошо ли ти беше 20 сотинки хляба? 176. 176. 180. 180. 200. 200 хиляди. Това окончателно ли е? Може да има обжалване. Но има надежда, нали? Надеждата умира последна, госпожице. Банкетът не ни мърда. Приготви няколко тлъсти кокошки от фермата. Добре. Миналия път Луко жертва цяло прасе. Къде ще ме заведеш сега? Където кажеш. Пие ми се едно уиски с много лед. Няма проблем. В хладилника ти има половин бутилка Тичърс. Стои ли още? Всичко знаеш. Само не си въобразявай някои неща. Не си въобразявам. Физическата връзка още нищо не значи. Жената има нужда от време на време да бъде обладана. Казал го и Хайнрих Бьол. Както и жена не го е казала. Сигурно е така? Мъжете сте по-издържливи. Имате инат. А може би вяра. Знаеш ли, че между апостолите няма жена? Да не мислиш, че от недоглеждане. Умничък си. С Джими извинявай, но подобен разговор не може да бъде воден. Нищо, че сте брат. Брате Диамандиеви. Брати сме, само че не сме близнаци. Диамандиеви. Един доцент, семиотик, беше търсил връзка между името и характера на човек. Знак, който въздейства магически на подсъзнанието. Има такива теории, да? Човек с име Добри или Добринка не можело да бъде лош човек. Според него беше правил проучвания. Гадже ли ти беше? Кой? Семиотик. Ти си бил проницателен. Досети се. Бащата на Александър. И това знаеш. Джими ли ти каза? Досети се. Извинявай, съжалявам. Получи се тъпо. Не. Тъпачката съм аз. Аз почнах един безмислен, един безнадежден разговор. Добре, млъквам. Трябва да изчезна някъде. Възможно най-далеч. Да забравя Александър. Без сантименти нямам друг начин. Прехвърлила съм всичко. В Антарктида. И на Луната да отидеш в сета. Тръгваш ли с мен? Не е нужно да отговаряш. Отговор е известен. Ти си домошар. Като Джими, като Ники. Българските мъже сте домошари. Тема за дисертация. А може би номадството ни е свършило още с Хана Спарух. С преминаването на Дунава. Разбрали са, че вярната посока не е навън, а навътре. Съкровищата вътре в нас. Диамантите на душата. Диамандир, ти ме разби. Роси, душко! Хай, ти ли си? Какво става? Гледай как ми изненада снега. Нещо сърдиш ли ми се, що ли? Повече не ми се мярки пред очите.
А, Роси, това не си ти. Някой друг говори с твоя глас. Престани с твоите фантасмагории. Чакай. Виждам напрежение в ирисите ти. Абсолютно. Какво става с тебе? Откъде е този смут? Знаеш много добре. Как успя да смениш парите с рязани хартийки? Аз? Роси? Боже, аз хартийки! Как може бъркаш без някого душа? Не ми ли вярваш, бе, Пиле? Как може заради едни гадни пари да се развалим приятелството? Кажи ми. Разпрах кълъвката и вътре... На кой ден? Не дочака 77-я, нали? Не. Що бе, мила? Защо наруши заклинанието? Ами ако е сега магията се обърне направо срещу теб? Що сега? Елементарен рекет. Обади се на Ричо да сложат секретен пост, що ли? Те си знаят. Чудете се на нервите, ще ни взривят. Малко ли подобни случаи вече има? В Стари Хан не е имало. Защото в Стари Хан нищо не е мръднало. Сега като видяха, че нещо мръдва... Айде спокойно. Върви и отвари, че жените сигурно се чуят къде се мъташ. Джимми? Джимми? Да. Ти май се оплаши от анонимката. Не мога, Джимми. Щях да колабирам, като видях написаното. Така ще известно време. После ще се оправи. Как? Как ли? Ами тези, които сега злобеят, ще станат собственици. Ще им трябва спокойствие, за да си опазят имотите. Иска се време. Няма да го дочакам. Знам, събрата се много, нервите около търга, другите глупости, но трябва да издържим. И стомахът ми почна да се бунтува. Гастрит ли е, колит ли е? От маслото на пиците ли е? Тия пици вече не мога да ги понасим. Виж, ако искаш, за известно време може да сменим. Но е, че трябва да ударим ключа. Знаеш, че съм ипотекирал всичко. Трябва да опъваме до край. Знам. Пак стрелят. Те и вчера гръмяха. Иризите ти се износиха. Ще да янат. Не чакай някой да ти даде неговата. По-скоро моите ще вземат. И отново стоя на брега на реката. И загледал водата, замислен мълча. Тишина и мъгла, бавно скапа душата. Младостта отминава, както всяка мечта. И макар че откъм сме направени, Господи, аз не искам в кал да прекарам живота си. И не искам тъйня да стоя на брега, да очаква промяна и се да мълча. Да пропаднам.